Мило Джуканович официално пое поста президент на Черна гора за период от 5 години. На церемонията по встъпването си в длъжност, която се проведе в парламента в Цетине, той се закле да изпълнява съвестно и отговорно задълженията си на президент. Джуканович увери, че ще работи за защитата на независима и суверенна Черна гора и утвърждаването й като демократична и социално справедлива държава. През април тази година Мило Джуканович спечели президентските избори с близо 54% от гласовете. Това е втори президентски мандат на Джуканович, който е бил избиран 6 пъти за премиер. Политиката на Джуканович е подчертано прозападна. През 2012 година Черна гора започна преговори по присъединяване към Европейския съюз, а миналата година се присъедини към НАТО. Освен депутатите в Черногорския парламент, на церемонията присъстваха високопоставени държавни лица, членове на правителството и религиозни лидери.